В България цели групи хора не се забелязват. Ние няма да избутаме това. Това ще избута нас, защото ние ще си отидем от този свят след 10-15 години. Няма. Тя, ако е рекал Господ, ще живее повече. Това са най-мрачните мисли. А когато мене ме няма, ще набутат в дом за възрастни хора с увреждания, където положението е ужасно. Всеки може би е влизал в сайта на Хелзинския комитет и е прочел за тия 238 смърти по домовете, които са абсолютно неразследвани. От какво починали децата? Тежки удари, измръсвания, измършевяване, недохранване. Да. Защо трябва да ме кара да направя избор дали да живея или да си остава детето? И как ще заспивам? Аз 16 години съм се борила за това дете. В един момент целият ми труд ще отиде на вятъра. Аз няма да мога да си намеря спокойствие, ако го оставя. Тоест вие трябва да изберете дали да го убиете. Точно това трябва да избера, да. Не може да вземеш такова решение. Аз само като си го помисля, просто... Ви смазва чувството за вина, че все пак си го мислите. Да. Веднъж се чувствам виновна, че е така. Втори път да се чувствам виновна, че ще го оставя. И трети път, ако евентуално му се случи нещо. Някой може ли да живее с толкова с много вина? Вашия син, който е на 20 години, всъщност на каква възраст отговаря? На около 5 годишна възраст. Всъщност в тях се борят детето и големия човек. Най-вероятно си има такива домове за възрастни, където с умствени увреждания, където може да се оставят. Те ще го уморят, значи всички казват, че той е жив само единствено за това на грижите, които ние полагаме за него. Ако е в дом, нямаше да е жив със сигурност, защото поне в моите ръце е умирал поне 3 пъти. Може някой да каже, като не искате да живеете така, дайте го там и си живеете нормално. Само, че там, ако го дам, ще го точно за един ден, да не кажем, а за един месец ще го унищожат, аз съм сигурна. В момента има една огромна пропаст след излизане от училище. Дори закона за закрила на детето вече не защитава детето, защото то не е дете. Нямало е лекар, който да ни е казвал да го оставим, но аз си мисля, че нито аз, нито съпруга ми бихме могли да го направим някога. Много се извинявам, че... Напротив, това е най-човешкото нещо на света. Всъщност, вашия избор между какво и какво е? Нямам избор. Няма алтернатива. Аз съм го гледала 21 години това дете и аз лично и съпруга ми никога не може да го оставим. То няма никаква вина това дете, че е така. Лошото е, че не мога да му помогна. Че няма никакви медикаменти, които да му облегчат болката. Ние само в един момент сменяме някакви лекарства, опитваме се буквално да го дрогираме, да го приспим, за да не се мъчи. И това е. В България никой не е помислил какво става с оживелите, неизоставени, гледани и обичани деца с тежки увреждания, когато доживеят пълнолетие. Няма дневни центрове, няма грижа, има само мизерна пенсия и невъзможност на родителя да работи, защото се превръща в болногледач до живот, но без осигуровки и без трудов стаж. Аз след време, като стана за време за пенсиониране, какво правя? Каква пенсия ще вземам като него? 132 лева, минималната. Защото съм си гледала сина. И съм направила и съм спестила на държавата хиляди пари. Престои време, мен никой не ме осигурява. В смисъл ми да съм го оставила в крайна сметка. Държавата това ми вика на мен. Какъв е проблема съпругата ми да е социален асистент на детето си? Най-вероятно ще загубя септември месец работното място. Кандидатствах за личен асистент и нямаше как да ме одобрят, защото ние имаме на наше име кола и камион. Значи това е абсолютен парадокс. Аз трябва да си продадем ние камиона, да ми дадат 300 лева. За да ми дадат на месеца 180 лева чисти. Аз с тия 180, да си продам камиона, той работи с него, какво да правя? Да има дневен център за тези деца, да получават адекватна грижа там. Аз искам да работя, да се докажа, че мога да бъда освен майка и човек. Ами замислете се, Жодо, следващите избори. Там ще гласуват братята, цигани, роми, както искате и кръстете, младсинствата. За тях ще направим всичко. Няма да сплатят тока, няма да сплатят водата, ще си крадят, няма да ги арестуваме, ще бият лекарите. Тези деца, като нашите, те няма да гласуват. Те не са интересни. За тях трябва парички. Само парички,
за да се направят тези услуги, а то ги няма, за съжаление. Нали? Защото няма как да се открадне, няма как да ги купят за изборите тези деца. Аз няма къде да го дам, Живко. Има много... Тези, които свършват училище, са си вкъщи вече. Има една фраза, която почти се намразих като че ли. Това е процедурно време. В същото време, нали, за 7 министерски автомобила се изхарчиха милиони, не знам колко си. Нали? 7 аудита по 100 не знам колко си хиляди. Тя, ела на столчето да седнеш тука. Хайде, седни. Хоп. Излиза така, че аз трябва отново да убеждавам някой, който е с диагноза чиновник, че тя е човек. Училището за незрящи е светлината на семействата с деца с увреждания от цяла североизточна България. Докато ще се водят деца, увредените ходят на училище тук, където развиват своите скромни способности. Живко е свикнал. Той ходи на училище с автобусче, връща се, има среда там. Той вече е свикнал да работи. Микроволновата ли? Къде? No, добре, хайде яш. Слушай, отиваш при Бети, вземаш шарена сол на твоето място. Хайде, моля ти. И той оставя вкъщи, той тотално ще се изнерви. Доротея навърши 20 години на 22 декември. Не е спирана нито един ден от училище. Сега сме на сутрешно кръгче. Хайде намери кръгче. Хайде вземе. Браво. Той сега има повече умения, то благодарение на училището, мога да ви кажа. Той преди само пищеше, аз не мога да разбера какво иска. Не ми пречи увреждането на Ивайло. По-скоро ми пречи това, че нямаме подкрепа и ако ние спасяваме децата с увреждания, какво всъщност им предлагаме? На този етап държавата ни му предлага на Ивайло пенсия. За съжаление, има доста деца, които вече са приключили обучението си при нас и стоят по домовете си. Това е безумие. Браво, Цеци! Браво! Страхотен си, да! Страхотен си! Не може да няма избор. Руми! Руми! Здравей, Руми! И тези деца, ако си остават вкъщи, техните родители какво правят? Нищо не правят. Родителите нямат избор, децата пък изобщо. Не искам да си представям какво ще стане от тук нататък, честно. Някои хора мислят за бъдещето си, ние живеем ден за ден. Може би ако преди години някой ми е казвал, че такъв тип деца е по-добре да се оставят и да не се гледат, винаги съм казвала, че това са жестоки родители. Но сега се замислям не заради друго, не заради това, за мъките, които ние преживяваме, а по-скоро за него, защото сега вече на 21 години той прави невероятни пристъпи и положението става все по-зле и по-зле. Те не са виновни за уврежданията на техните деца. С напредване на медицината все по-малък плод оцелява. 600-800 грама деца оцеляват, стават човечета. Въпросът е на каква цена? Ами ако разсъждаваме от гледна точка на България, тези деца не трябва да се раждат, защото в нашата държава няма условия за хора с увреждания. А това е раят. Мечтаното място, в което родителите да могат да оставят своите пораснали деца, за да продължат да живеят, работят и дишат. Но това място е единствено във Варна и освен това е заето напълно. И да не е, за сега поема само хора с леки умствени увреждания. На 35 години съм. Много добре се чувствам тук. Месим, имаме фитнес, ходим на разходки, което по времето. Най-големите ми страхове, когато ме няма, дали ще може да се справи с живота. За Живко и Мони и в такъв дневен център няма кой да се грижи. А идеята за съществуването на място за тежко увредени над 18 години още съществува само на хартия. На този етап все още услугите са съвсем така илюзорни, ефимерни, хартиени мерки за подкрепа. Идеята е да получават реална подкрепа семейство. Само след 5-10 години, когато те вече са възрастни,
какво ще се случва с тях? Никой не знае. Просто ситуацията ще е такава, че ще се случи едни родители да почнат да умират и тези хора ще останат на улицата. Това ще се случи в най-близко бъдеще. И е време някой да помисли за тези деца. Това не са невидими деца. Да, те са невидимо за всички останали от обществото, защото те стоят в къщи. Аз хващам, че ако всички родители изведат децата си навън, на протест, както искате го наречете, ще се види, че не са толкова малко. Ако алтернативата им е да ги изкарат на жълтите павета, аз ще бъда с тях, ще ги подкрепя.